Мислих, че ви хареса на много. Мога да ви съдя сега за това. Мога да ви съдя сега за това. Здравейте на всички, аз съм Бадион и познайте кой пранк ще правим днес. Пранка с котешкото месо. Защо ли? Защото много хора ме спамат. Направи го пак, моля за час 2. Сега ще видите какъв пранк ще ви направя. Има и допълнителни неща, екстра неща. Гледайте, за да видите какво ще стане. Имам 4, така че 4 човека могат да участват. Добре, 4. Добре, давайте. Марио, you with me. Един човек. Давай бе, Марио. Давай, Адаше. Той на диета, сам че не си личи. Добре. Вие ги изят. Само застанете тия, където питат така да се виждат. Така. Това е свинско. Да, добре, чакаме всички да кажат отговора. Конско или телешко? Казваш едно и го приемам. Телешко е. Телешко. Свинско. Конско. Свинско. Така, чакайте сега. Свинско и телешко. И имаме и конско, нали така? Добре. Всъщност, момчета, месото е направено от котка. Блъсната от тир и беше размазана и е направена и смелена на луканка. От какво? Смелена и направена луканка. Блъсната. От котка. От котка? Да. Пуши няма! Майтар ще правиш, ма? Не, всички ви хареса, на много хора им хареса. Мога да ви съдя сега за това. 50 лева, ако познаете от какво месо луканката, печелите. Не, мерси. Защо? Поне да опиташ. Срам ме да ме снимаш. Здравейте, момичета, правя предизвикателство. Ако познаете от какво месо е луканката, печелите 50 лева. Имате по-малко от минута обаче. Бихте ли желали да участвате? Май не, мерси. Може да си изкарате 50 лева и двете. Да познаем. Не се знае. Може да попитате. Нищо не ви пречи. За една минутка е. Добре. Добре, заповядайте до мен. Само е тук едната да застане така, да. И така, имате по-малко от една минута да познаете от какво е месото. Опа, заповядайте. Мерси. Моля, надявам се да ви хареса. Нова рецепта в България, надяваме се на успех. Какво е първото впечатление? Харесва ли ви? Да. Добре, това е хубаво. Какво е? Не знам. Аз не знам от по принцип какво се прави. Ама и двете ли имаме по един опит? Да. Мислива фантастика има такава. Аз ще кажа говеждо. Говеждо. Добре, приемам го. И моли, аз същото. Кажи нещо да По принцип може да кажеш. И аз казвам това. И двете казвате говеждо. Да. Ами всъщност месото е направено от котенце. Малко. Беше блъснато, така че не се притесняйте. Събрахме го от пътя разпилянето, смелихме го, направихме на луканка. Фантастика са същите. Така ли мислиш? Да. Как ги вика? Не, всъщност не. Сигурна ли си? Чакайте да питаме и Ара, ако искаш, давай. Заповядай. Чакай само да питам, вие искате ли да участвате? Заповядайте. Така, сега елате около мен. Здравейте на всички, приятно ми е. Така, сега, имате един опит да познаете луканката от какво месо е направено. Телешко. Това ли е ваше? Много бързо. Това ли е вашия отговор? Ще изчакаме всички да кажат техните. Добре, телешко. Имаме телешко, добре? Не можем ли да казваме същия? Разбира се, както искате. Много хубави цветя. Благодаря. Мен си. Телешко, свинско. Две свински, едно телешко. Ами всъщност месото е направено от котка. Тя беше блъсната и ние просто я събрахме и направихме на луканка. Харесва ли ви? Не от котка. Съжалявате ли, че опитахте? Не се надявам, че ви е харесало. Много подобива на телешкото, тъй или иначе. Предизвикателство за 50 лева, ако познаете от какво месо е луканката, печелите 50 лева. Под една минута обаче. Не искате да опитате? Не, благодаря. Добре. И аз Ама вие сте много малки. сме малки, аз съм на 14. Съжалявам, не мога. Ще ме баннат, не мога, наистина. Не дай си го. Как сме? И аз тебе те гледах. Си бил феймъс, аз не знаех бе, човек. И всеки ми вика, ти си снимал с Грибос. Викам, стигаме. Да, че я гледах видеята, много си интересно. Нали? Разбира се. Ама много ясно, направо чакай. Снимаме с Грибоса явно. Някой път. Очаквайте го. Заповядай. Вече си почнал. Добре. Ти няма какво да губиш реално. Заповядайте и вие.
И ти ще познаеш. Хапваш ли си луканка по принцип? Да. Радвам се. Значи ти хареса. Обязателно. Задължително. А, тя е страх. Страх ли те? Не бой се, яш. Няма те отрова. Свинско и конско. Ама трябва да кажеш едно. Свинско. Свинско. А вие какво казвате? Тя се притеснява. Кажи и за нея направо и това е. Как? Конско. А вие казвате свинско. Да. Всъщност месото е направено от котешко. Блъсната котка от земята я взехме и направихме, смелихме и я направихме луканка. Да. Всеки минава и ми вика, ето с шапката на Fortnite, ето с шапката на Fortnite. Много яко, много яко! Искате ли да участвате? Не. Ако го познаете за под една минута, печелите 50 лева. Ама не трябва да дам нищо, нали? Не трябва да дадете нищо. Ама от меса, свински, телешки, говежи. Да, може. Добре, заповядайте. Кой друг ще опита? Добре. 3 участника. Вие? Добре, 3. Окей. Колко опитам? Един, разбира се. Според мен е телешко. Това ли е вашия отговор? Да. Добре, имаме едно телешко. Брат, това е свинско. Имаме телешко и свинско. И 2 свински и 1 телешко. Ами всъщност месото е направено от котка, блъсната е от тир. На земята беше разплякана и ние събрахме месото и го направихме на луканка. Харесва ли ви? Да. Харесва ви. Много се радвам за което. Това ще окачи. Да. Качите ли? Да, в YouTube. Добре каза. Ама в TikTok не, нали? Не, в TikTok не. Защо? И в TikTok ли трябва? Не. Обмислям да направя акаунт, само за сега. Тя си котка. И то прям. Да, бе, много по-добро. Хората, като ме гледат, се смеят дали от короната, дали от пранка, вече не знам. Даже някой много пъти ме разпознават. Мама, ако разбере по кое време съм излязъл на праш, ме убие. Само за стани тук, ако обичаш. Вие не искате? Добре. Аз мога да му помагам. Може, разбира се, само че има един опит. Не казвам, помисли го. Конско. Конско. Това ли ви е отговора? Да. А какво стана с помощта? Аз не разбирам, аз нямам как. Добре, конско. Месото всъщност е направено от котка, но не се притеснявай, да, тя беше болна от рак, така че съкратихме живота, смелихме и я направихме на луканка. Да. Да, харесва ли ви? Да. Съжаляваш ли, че опита? Не. Браво! Много се радвам за което. Да. Това някой пита ли се? Да, много хора. Заповядайте. Заповядайте. Ма, това съм голял със сигурност. Братия ли сте? Не. И двамата сте руси, с сини очи. Може да ползваш телефон? Да. Може, добре. Ама как телефона ще помогне да ти кажеш какво мислиш? Странно. За първи път някой си отваря телефона. Вие казвате свинско? Да. Добре. Вие казвате говеждо, а вие казвате свинско. Ами всъщност месото е направено от котка, болна от рак, но не се притесняйте, ние пречистихме с химикали, смелихме и направихме на месо, на луканка. Харесва ли ви? Как се чувствате от този факт? Като нормално луканка. А вие? Съжалявате ли, че сте опитали? Не знам. Ами това беше клипа за днес. Надявам се да ви е харесал. Наистина се опитахме. Да, разбира се. Какво предлагате? Какво? Ема свърши, предлагахме се. Беше предизвикателство. Да. Това беше. Надявам се да ви е харесал. Ако е така, харесайте, абонирайте се и очаквайте нови видеове, пранкове и от море, и от Бургас, и от какво ли не. Няма да издавам повече. До нови срещи!